кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Добро представяне на футболистите от Спорт Вилаж на турнира Илинден Къп, проведен в Северна Македония. Участие са взели децата от набор 2013-2014 година. На терена те са се срещнали с отбори от Белград, Скопие, Струмица и други. Треньорът Методи Тушев сподели пред нас, че е доволен от футболистите и че само участието им на този голям форум е знак, че се развиват добре в спорта. С 2013 година участвахме на Илинден Къп 12-15 септември. Много стойностни отбори, децата се представиха добре. Като цяло имаше отбори от Англия, от Сърбия. Децата се представиха наистина добре. Стана много хубав турнир, качествен. Играхме с Партизан Белград, много стойностен отбор. Играхме с Македония Георги Петров, с Брера, в смисъл Академия Панев. Те сега сменяха името Струмица. Много динамични матчове. Партизан загуби с 2-1 от Брера Македония, от Брера Струмица, пък ние ги бихме 1-0. Много равностойни стойности и матчове станаха. Организацията беше на прекрасно, перфектно ниво. Над 156 отбора бяха участваха като набори в турнира. И децата видяха за какво става въпрос, така да се учим от грешките. Доволни сме. Много сме доволни от този турнир. Очакват не така постоянно турнири за напред. Какво предстои сега като цяло за клуба? Започнахте вече тренировки, тренирате усилено? Еми да, смисъл такът си първенствата. Футбол 9 с 2013 започваме от неделя. Смисъл че играме с Пирин Благоевград. Влизаме с два отбора. 2008-2009 си върват, 2010-2011 като цяло първенствата си върват. И общо взето е това, да. Всички деца са на линия, чакат малките с нетърпение първенство, защото това е първи кръг и така са здрави, да успешна година и пожелавам да играят, да се учат и така. В момента футболен клуб Спорт Вилаж набира и нови деца за своите отбори. Освен висок професионализъм от страна на треньорите, клубът може да предложи и добри условия за тренировки и провеждане на мачове. Сформираме група 2018-2019 година, най-малките. 2017 година в четвъртък ще направим една контролна среща с Белайца Петрич. Събирам група 2018-2019, най-малките, който има интерес към нашата школа. Оставил съм информация в Фейсбук, в нашата страница на клуба, който има желание да запише тяхното дете, да заповяда при нас. Къде тренирате? Тренираме и на Спартак клетката, където е изкуствената. Тук тренираме на Струмяни. Като цяло тук ходим на Вълко, на нашата база, където направихме там три терена. Мисля, че сте запознати. Като цяло, като условия, да не кажа, в региона имаме така един от най-добрите условия за работа. И децата това трябва да го ценят, защото наистина като условия в България много школи са назад с това нещо. Съвсем скоро предстои и първото издание на турнира Junior Cup Сандански. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.